Здравейте, приятели! Аз днес съм изключително щастлива, защото вече ползвам и Slim Style. Ето го, Slim Style, защото идва лятото и всички е добре да сме в хубава здравословна форма. Ето така изглежда в пластира, той е съвсем мъничък и бял и се слага на всички проблемни зони. Пластира Slim Style, като повечето пластири на One More International, е важно да се ползва около 3 месеца. И съответно самия пластир се слага на проблемните зони. Обикновено при жените това са ханша и коремчето. И ако повече ги слагате, ще има по-голям ефект. Надявам се и при мен да има хубав голям ефект, защото, както казах, лятото идва и плажовете предстоят. А пък друго си е да си на плажа с така хубава фигура направено, да кажем. За Slim Style съм писала вече. Той е полезен и за мъже, и за жени. Но жените го ползват повече. В него се съдържа джинджифил и много други полезни отслабващи съставки, които изцяло заменят популярните антицелулитни гелове и по-скъпите процедури, които са за целулитните масажи и така нататък. Аз започнах, започвайте и вие да отслабваме заедно и да видиме сега лятото какви тела ще издокараме за плажа. Все пак, нали, за самочувствие. Хайде, чао, чао!